Добро утро. Почваме приготовленията за риболов. Ще създам с една въдица. Ако трябва да проведа мазени. Малко е рамливо времето, тъй че ще видим дали бачи Вики ще каже да ходим където трябва да ходим. Айде, чао за сега. Защо ми направихте такъв куркапан да карам? Заповядайте, вода, лопедиум. Идеята знаме, да ти кажеш, че съм неподготвен. Да. На бензина какво ще ми е остава да работи? Нямам пари. Имаш пари. Не се притеснявай. Ти си парали. Аз не знам верно да пари. След това като плати всички. Хайде, енергото идва. Енергото. Слушай, най-конци. Да. Дърва взехте ли? Отзаде си. Краката на Митко. Готови ли сме, деца? Да. Let's go, fuck me. Let's go, вика. Чакай да не обмина през цимента на баща му. Хубиш. Ти туча да е. Вода взехте ли? Има две туби отзаде. 3 литра. Не лично. Сега съм бродата, не мога. Трябва още. Nokia. Да. С това чиста прозорците. Nokia. Слушай, звана гута. И тя колко е малка обаче. Какво правиш, бе? Дай от тук, виж, където кажеш, човек. Аз оттам минавам, откъде да знам? Дай, че пивоне тук, да знаеш друг път да... Добре, Да ти кам от нас само направо караш. Така ли? Дай тук си дясно. Чай, че те кучета. Какво правиш, какви кучета ти? Малко да дуа тук. Остава. Ти ще те гушка. Чай, че и те Да се парим някой дървода. Да, падем от сега. Вие карам го по-леко и топът. Това е джип. Чай, че са па... Тук бащата не беше ли тук, където спираме с трактора? Не. По-много ли? Ето нас спираме с трактора. Така ли беше? Да. Може това ще си съм. Носи нещо много странно за мен. А ти ще кажеш, ти ще кажеш, че това село си знаеш пътя. Защо с френска или испанска? Сега накъде ли? Голямо. В топът тук. То валя от хубаво. Да. В топът верно. Чисто. Е, там насреща не е. Нагоре. Да. Леко газ. Леко ще трябва да направо.
ходихме за Рибос, това и Виктор вика, бат, защото се движи толкова бавно, вика, само 70, вика, това са мили, вика. Бах ти водите. Из дупки. Абе май беше 60, ама. Там някъде. Дупките са 70 лева, брат. 60-70, ама мили. Да, разбрахте. Смисъл. Абе 100. Каква хубава къща. Да. Къчка. Тя не са уредила ли баща? Къчка. Добре. Ние имаме 4 по 4. Половина резервар, бе. Прави Да се. се не завали колко. Ние направо сме... Аз ходих за 10 Диви, малко ще сме се. тук. Ляво. Да. Чакай, че гледам да не видя някой да мини. Гледам, че тук преди път долу бяха разкопали, да. Че ми така иска ми вземе 5 лева. А? Ми така иска ми вземе 5 лева. Ако такова казва и ще го обърна. Право. Няма страшно. Направо си то по-пробчета да я. Ми так сега, ако видиш после къде ще влезе, брат, ще ти стане лошо ти Не, казвам. аз също Той не е идва. през един друг път през Каталско, да, много добре. Така ли? Добре. Цяли цигани с джип Да. отиват за Риба. На приставката там ли? Да. Ма как го държиш сега, че е юме зеден? Да. Не решим ракета. Беше какво едно. Да. Чай, че тук са дълбоките. Какво правиш, бе? Не убивам. Чакай, бе. Намали. Ще ни изби. И так, леко дръж се, брат, това е джип. И фъргата ми так си удари гота 3 пъти. Много добре бех карал аз. Карай вляво. Не е лошо. Дай му газ. Вики, искаш карай, аз нямам нещо. Нема карай си колата, ще те вземе те. Както кажеш, слизам веднага. Слизам, батко. Запотява ми се прозорчето. Дръж вляво. Дай ти камени. Брат, са обърнем като този джип. Карай, бе, не бе, карай. Дай ляво бака, така. Не, Тук бак. Давай. На, брат! Давай, Страх бе. ме. Честно. Това много ги кара. Сипим на глава, тук ще стане всичко от това. И на мене това ми се струва. Не, война е сперма. Сега Да. дай дясно. Един сере друг. Дръж дясно. Не бе, дръж дясно, бе. Добре, чак сте си вика стана. Дръж само дясно. Добре. Трябва да се чуват, че шумоли, нали така? Значи Виктор верно, като ги таковаш по-бързо и ги прескача, че па не ги усеща. Тук мой мажи вече страдата. Това търка отзад по мотори, какво правим? Не знам. На колата отзад. Да, можеш, защото сега сме ходили. Не, нещо имаше оня ден си. Си кажи го да. Си престъргва. Така да се каже. Его е, с 40 мили сме топски. Чай на малко тук. Тук много проблеми. Той нам и така, бе. Ще факти кумът тук, човек. Виктор, какво си такова? Сараля, бе. Той направо ти. Това човек направо Брат, с къса. аз си пак нафтата, сам наредих багажника. Едва ли не е страл да е. Че тук май вече поставя по-сериозно. Дръж дясно. Тук ли фъргат ракетите да отбиват? Не, Е, там. Там в лавина. Така ли? Тук обаче беше доста... Почва се. Готови ли сте? Дай. Почва се. Няма, тук са почва вече. Няма настроение днес. Там нещо бързка. Може сега да положи кантар. Ще е по-добре, да. Така че не напида така. Няма и нормално, няма нищо. Да. Не по-лека. Паничките и те... И краси срай много едно. Да. Лайна най-вече. закуски. Не е толкова муж терена, аз предния път пуснах. Чакай сега да видя, че... Да не е, май сега излишно. Така ли беше? Като минеш няколко пъти И си прави впечатление. И свикваш с обстановката. Да. Верно си. прави Минал тук, е там направо. Наплево. наляво, държиш ляво. Майко. Тук вече... брат, сериозни ли сте? Аре бе, що спираш, бе, какво Де да правиш, става? бе? Карай, бе. Дръж ляво. Не спирай просто. Гледай, те кара. Ляво.
Смисъл, какво ляво, бре, брат? Карай, бе, човек, що спираш? Дай му газ малко тук. Да, ще ама. го спрем. Дръж ляво. Каквото и да стане, не пускаш газта. Няма бутон. То някак буташ, брат. Къде да карам? Толкова пъти са ме боли путката, май. Да. Малко започва интерес. Да, това беше нищо ми така. Дръж трева някъде. Добре, Вики, как кажеш, брат? В принцип, много ме е преценил, няма Какво правиш, бе? Какво правя? Дай газ, бе! Ще ударим, бе! Абе, дай газ, бе! Добре, как кажеш? Дай дръж дясно там нещо, бе и ти коловози, давай газ. Аз закъсаме ли тук си еба майката? така, дръж. Сбутучи се, брат! Мале, Давай, засили го, давай, давай. Дай газ. Дай газ. Дай газ. Давай, давай, давай. Какво смееш, карай! Ми как? Какво Давай, става? карай. Мале. Давай, давай, карай! Там дясно. Карай, бе! Не се върти, бе! Карай, бе, дай газ, бе! Не се върти, волана, бе, брат! А, така. Добре, добре. Дай, дръж. А, така. Карай, какво правиш? Не, брат! Аз сега да минах и двам. Това не е опирал, брат! Това не е опирал, разбираш? Оня ден си зони да си. Оня не си е зонен, Оня, брат! Ми чака! Голяма сила е Виктор, брат, направо кефи! Той там джип не мога да изпътя, брат! Ще затънем, не ми са карай неща, бутаме, човек. Добре, бе, господине! Бе, че това ме обича. Да, спирай го. Вика, не ми се бута, вика. Ми така обаче не е минава през такива терени до сега. Аз ти казах, че се опашиш тук. Той сега има още, чакай. А не, тук няма ли излезе? няма. Така ли беше? Да. Вече ни попушва сино, тая нафтица му ареса. Не, чакай, сега ще почне. Тук вече няма страшно. Та въдица, какво правим? Питай я си, тук нямаше ли коловозия на ден? Да, аз минал по тук. О, тук е имало. Ти ги коловодите не ги подминаваме с това минаш. Да, виж си, знаете тук къде е мините. Няма, бори се. Това ме дразни, що опираме, да И аз. Това не мога да разбера, ама. Сега ще пионем долу. И так ви бяхте Тай, ли? брат, има го пусна въртишони и ги пробина. И ляга повече. Тук къде е да мина? Само пътя тръж. Добре. Шип. Сигурни шип. Ми така му хареса обаче. А? Абе, брат, ти лупи си. Това е тази първа. Бе, брат, погледни какво е. Той сега ще стане... Няма смисъл от това. Не, ми так тук се кара така, брат. Кен блок. Че тук ще ударим. И така, много лошо гледа. Его ми тако, прави са пъти тук вече. Ти се радви, че не мога лошо тук да ви Да. Виж следите от гумите, където се караш по тях. Нищо не видам. Ето, виж как преседаш. Вика кърчо! Дай му, бе! Дай му! Че закъсахме. Ляво. Как си бие вътре горе? Ляво. Брат, завъртял съм влая на пълен нафт. Къде сега? Давай там. Завъртял съм влая на пълен нафт. Той не може да върви вляво, брат. Ами така, ще удари глупаци. На къде викаш? Не спираш просто. Факът, май багва. Дай, тук, дай си. А, така, да. Браво. Точно така. Това волан, брат! Дай го! Аз не мога да контролирам, бе, брат! Прави го. Прави го насам. Дай, ама дай след така легнал ще го лежиш. А, така.
Ja така искаш. Да, да. А? Певеда. Правим педерас. Аз мисля, че най-кадърното нещо да направим е да съм мръдни по принцип. Пък не знам за вас. Чай да гледам от джипа. Това заснели го, бе. Много добро беше, брат! Много добро беше. Удари някъде. Има малко... Краси е познал още едно. Митак, Краси е познал още едно, брат. Ударил ме вратата на джипа, гледай като куршил. Това вика заснели го. Къде са? Това вря огър, вря си. И бах ти удара, брат. Къде падна? Дай с по-пълна да направим, да видим какво ще стане. Това е списка Гена. Аз знаеш, ще стане така по принцип. Затова ви казах, готови ли сте, защото капитана му така. Чай да го видим, ела.